европейци не искат да спрат да бъдат българи, да се откажат от народа и традициите си. Vidím občany, kteří si na krk nechtějí uvázat jeho společné evropské měny, aby je bylo možné snáze ovládat a zasahovat do jejich hospodářství. Виждам граждани, които не искат да сложат около вратовете си оковите на общата европейска валута, която ще улесни контрола върху тях и намесата в икономиката им. Vidím občany, kteří se nechtějí nechat okrást o úspory přechodem na euro a nestojí o zdražení všech svých potřeb ve jménu evropských hodnot. Виждам граждани, които не желаят спестяванията им да бъдат ограбени при смяната с еврото. Не желаят цените на най-необходимото да се повишат в името на така наречените европейски ценности. Знам, че има държави, които не пострадаха при приемането на еврото, но има и много народи, които обедняха заради това. Neznám ani jeden stát Evropské unie, kterému by uškodilo, že euro nepřijal. Знам едно, няма държава, която да е пострадала, защото не е приела еврото. Kousek naší svrchovanosti. Точно за това ние в Чехия също не сме го приели. Не желаем да загубим още една част от суверенитета си.